5 страхотни решения, които взехме за новата си кухня. Още преди да избера как ще изглежда кухнята, я начертах в няколко варианта с точните й размери, за да разпределя посудата. Възползвах се максимално от факта, че си правя шкафовете по размер и исках всички вещи да си имат място. Например, тук знаех, че ще стоят високите бутилки алкохол и вазите. Имам си чекмедже специално проектирано за фолия, което е супер удобно, защото с този органайзер за пръв път не късам и не изхвърлям излишно много продукт. Второ, ако имате място, ви съветвам да си сложите остров. Плотовете често са претрупани с кухненски уреди и допълнителният плот на острова ще ви бъде в голяма полза, особено ако обичате да си готвите. Трето, за да нямаме уреди навсякъде, проектирахме отделен шкаф за машините, които така или иначе не местим. Аз, честно казано, не исках и да ги виждам постоянно, защото ми създават визуалното усещане, че е разхвърлено. Четвърто, облякохме комина с шкаф, който всички ме убеждаваха, че няма да е практичен, тъй като ще бъде доста тесен. В момента това е най-използвания шкаф и там държа подправки, ядки, семена, добавки и се радвам, че послушах себе си. И пето, кухнята има шкафове догоре. Въпреки, че е голяма, сега имам допълнително място за кутии и посуда, които използвам рядко, като например гювеч или големи чугунени съдове. Последвайте ни за още полезни видеа.